Ние сме свикнали да мислим, че когато става въпрос за континенти, разстоянието между тях е в няколко хиляди километри. Но какво ако ви кажа, че разстоянието между САЩ и Русия е само 4 км, приятели? Предполагам, че това не сте го знаели или пък по-точно не сте го чували никога при това. Но, приятели, това е факт. Това е факт и наистина разстоянието между Русия и САЩ е само 4 км. Кой остров ги разделя? Как така разстоянието между тях е 4 км и за всичко ще разберете в това видео. В това видео ще поделям много интересни факти и за двете страни и за един много интересен остров, който съм сигурен, че много ще ви хареса. И всъщност този остров е този остров, който разделя двата континента. Ако накрая на видеоклипа сте сметали, че видеоклипът ви е интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Благодаря ви, приятели. Желая ви приятно гледане. Съществува схващането, че Съединените щати и Русия са разделени от няколко хиляди километра. Всъщност, те са много по-близо, отколкото си мислим. В центъра на Беринговия проток се намират Диомидските острови. Остров Романов е руски. Сестринският му остров Крузенщерн принадлежи на американците. Разстоянието между тях е само около 4 км. Днес ще разберете защо прекосяването им отнема 24 часа, какво представлява ледената завеса и как живеят местните жители в условията на променящ се климат. Ескимосите започват да се заселват на Диомидските острови преди повече от 3000 години. Честта да открие тези места за жителите на стария град принадлежи на Семьон Диоженев. През 1648 година той открива пролива между Азия и Америка. По-късно той е наречен в негова чест. Йосиф съобщава за два острова, разположени там. Единът от тях е открит от експедицията на Уса Беринг през 1728 година. И двата са нанесени на картите малко по-късно, през 1732 година. Съвременните си руски имена получават малко по-късно, благодарение на Ото Коцубуе, лейтенант от флота на Руската империя. През 1867 година Александър II продава Аляска на американците, тъй като по това време той е считал, че използването на тези земи е твърде малко, а за поддръжката им се харчат много пари и като цяло допълнително злато няма да навреди. От сделката с САЩ руснаците са получили една нищожна сума от 7 милиона и 200 хиляди долара. За сравнение, една единствена триетажна сграда в центъра на Ню Йорк, построена през 1872 година, известна като сградата на съда, е струвала на държавната хазна на Ню Йорк почти 2 пъти повече. Въпреки това, Аляска е малко по-малка от Либия, която е нарежда на 16-то място по площ. След продажбата на Аляска, държавната граница между Диомидските острови е започнала да се трансформира, но от началото тази промяна не е притеснявала много местните жители. Жителите на района на Беринговия проток винаги са се приемали за един народ. До 1948 година семействата, живеещи на различни острови, са пътували, за да си гостуват без проблеми. След Втората световна война отношението между Съветският съюз и САЩ се влошават и границата е затворена, както често се случва в такива случаи. Обикновените хора страдат много заради политиката. Военните отново се заселват на острова, а цивилното население трябва да се премести в Сибир. Естествено, никой от управляващите не се е интересувал от тяхното съгласие. В резултат на това границата е била наречена ледената завеса по аналогия с желязната завеса, термин, който стана популярен благодарение на Чърчил, който поставя началото на студената война. Но с течение на годините, така наречената ледена завеса е започнала постепенно да се топи. На 7 август 1987 година американската пловкиня Лин Кокс, която преди това е успяла да приплува Магелановия проток в пролива и около Нов Надежда, преодолява разстоянието от американският остров до острова, принадлежащ на Съветския съюз. Температурата на водата по време на плуването е била само 6 градуса по Целзий. Смелата спортистка е била придружавана от местните жители на Аляска. По този начин тя преодолява разстоянието за 2 часа, с което е
била поздравена от президентите на двете държави – Михаил Горбачов и Роналд Рейган. Лин Кокс често е определена като символът на края на Студената война. През 1989 година страните подписват споразумение за взаимно пътуване на жителите на района на Беринговия проток. Ледената завеса окончателно се е срутила едва през 2015 година, когато САЩ са изпълнили всички формалности. По силата на това споразумение, коренните жители на Аляска могат да посещават роднините на територията на Чукотка и обратно. За да отидеш на екскурзия е трябвало да получиш покана от роднината си в определения район. Трудно е да се каже как са стояли нещата през следващите години, тъй като в медиите не са споменавали нищо за това. Както вече споменахме, Диомидските острови са разделени от наистина смешното разстояние от само 3750 метра, но ако искате да се почувствате като пътешественик във времето, то преодоляването им е чудесен начин да го направите. Факт е, че островите са разделени от международна линия и се намират в различни часови зони. Часовата разлика е 9 часа, като руснаците са по-напред от американците. Наскоро този любопитен факт е станал широко известен на чуждестранните зрители. През март 2021 година блогър под псевдонима Андрю публикува видеоклип, в който обяснява как бързо може да стигне от Русия до САЩ пеша. Тук обаче той не влиза в подробности, защото заради климатичните промени между островите не се установява здрав лед както преди. Той разказва и за часовата разлика. Публикацията е станала вирусна и е получила над 1 милион гледания, след което много медии са писали за него. Това е било истинско откритие за американците. Необичайната особеност на островите дава възможност за фантазия. Например, може да празнувате рождения си ден 2 пъти в годината, или първо да посрещнете нова година на остров Романов, а след това да се върнете назад във времето и да празнувате отново на остров Крузенщерн. Единственото, което е жалко, е, че пътуването между тях не е толкова лесно. Сега на остров Романов няма постоянно население, а само военно. Първият отряд граничари пристига тук през 1941 година. Дървена къща с 6 стаи, склад и баня за тях са били докарани с параход от Владивосток, заедно с храна, дрехи и оръжия. Животът в този район е суров. Зимата трае 9 месеца и трябва да се издържа не само на много ниски температури, но и на най-силните ветрове. Освен това, 300 дни в годината островът е обвит в гъста мъгла. Поради тази причина хеликоптерите са редки гости тук. Те идват само веднъж на 2 до 4 месеца, за да доставят храна и поща. В поделението служат само работници, които работят целогодишно там, които разполагат с телевизия, телефон и така нататък. На остров Крузенщерн, или както го наричат американците, малкия остров Диомид, няма военни. Тук има само едно селище, което също се нарича Диомид. Когато някой от вас види това селище от високо, ще ви се стори, че е едно от най-свързаните места на нашата планета. То е дом на скромна ескимоска общност от малко на 100 души. Днес на острова има около 30 постройки, включително жилища, построени предимно от 70-та до 80-та година. Но въпреки скромният си вид, това селище разполага с химическо чистене, медицински кабинет и училище, чиято класна стая е с изглед към руският остров. Има библиотека, хеликоптерна площадка и сателитна чиния с телевизия, телефон, факс и интернет достъп. Запасите на магазина на острова са ограничени до малко количество хранителни напитки, дрехи, огнестрелни оръжия, боеприпаси и гориво. Всичко, което не може да се купи на място, трябва да се поръча по пощата, която не пристига много често през зимата, както и в много други селища на коренното население на Аляска. Вносът и продажбата на алкохол са забранени. Електричеството се осигурява от дизелови генератори, а водата за ползване през зимата се взема от планинския извор, след който се пречиства и съхранява в огромен резервоар. Вечната замръзналост затруднява полагането на тръбопроводи под земята, така че жителите трябва да носят вода на ръка. Работата в острова се ограничава предимно до селището, включващо поща, училище, медицински център и офис. Въпреки високите цени на хранителните продукти, ескимосите, които вече са свикнали с купуването на храна от магазините, не зависят толкова много от лова и събирането. Все пак някои събират яйца на морски птици, разпространени в северното полукълбо, ловуват моржове и изработват сувенири, които са популярни в континентална Аляска. Средният годишен доход на семейството
семейство от острова е около 25 000 долара, което не е много поради високите цени и зависимостта на местните жители от вносни храни. Например, да кажем, че опаковка обикновен прах за пране струва 45 долара. Като цяло, животът на острова е не само труден, но и скъп. Напоследък към проблемите на ескимосите се прибавят и климатичните промени. Всяка година става все по-топло и традиционният начин на живот страда от това. Жителите на острова, особено младите хора, започват да мислят за пренаселване. Но въпреки това, туристите отбелязват, че местните жители изглеждат много по-щастливи в сравнение с хората, които живеят в големите градове. Колко хора от вас знаят, че разстоянието между САЩ и Русия е само 4 км? Споделете в коментарите. А на вас видеоклипа харесва ли, приятели? Коя част ви хареса, коя част не ви хареса? Бих се радвал да споделите долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. А ако искате още подобно съдържание, не забравяйте да се абонирате за моят канал и да поставите лайк на този видеоклип. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!